Прочутата парижка катедрала Нотр-Дам отново отвори врати в целия си блясък след опустошителния пожар преди повече от 5 години. Световният елит се събра в Париж за официалната церемония по откриването. Близо 40 държавни и правителствени ръководители, кралски особи и духовници дойдоха във френската столица за събитие. Сред гостите беше българският президент Румен Радев. Церемонията по официалното откриване се проведе на закрито заради дъжда във френската столица, а събитието се превърна в един вид лидерска среща на върха.